Уважаеми зрители, вие гледате предаването Капиталът. Какво ще видите днес? Производството на основни продукти на хранително-вкусовата и леката промишленост у нас днес е далеч по-малко, отколкото е било през 1989 година. Днес произведените месо, яйца и мляко са в пъти по-малко, отколкото преди демократичните промени. Статистика на Централно статистическо управление, Националния статистически институт и Министерство на земеделието. Аз съм Бояна Спарухов, това е предаването Капиталът. Вижте повече. Уважаеми зрители, вие гледате предаването Капиталът. От миналия брой започнах да ви представям статистика за живота в България. Численост на населението, производство, транспорт, търговия, здравеопазване, образование. Всичко преди 89-та година и днес. Смятам, че представяйки тези цифри, може да изчистим картината за живота ни. Да разберем как сме живели преди и как живеем сега. Какво се е променило и дали е за добро или лошо. Цифрите са безпристрастни. Те фиксират количественото изражение на битието ни. Такова, каквото е било в действителност. А не каквото ни се представя във филмите, в романите или в публичните речи. Това е второто издание на предаването Капиталът, в което ви показвам статистика, разкриваща равнището на производство в годините между 48 и 89 година. Тази статистика е изготвена в края на социалистическия период от Централното статистическо управление на страната. В предишното предаване ви показах равнищата на производство в промишлеността и по-специално в електропроизводството и машиностроенето. За 40 години тези отрасли са нараствали с невероятни темпове и са достигнали най-високото си равнище през 89-та година. При електропроизводството това равнище се е запазило и днес, въпреки че за 30-те години от 1990-та година до днес, то не е мръднало. Числото на заетите в материалното производство е нараснало 7 пъти за 40 години в ония период, 48-89. В нематериалното производство също 7 пъти е увеличението. Капиталовложенията във всички сфери са удвоявани всяка година, от 1950 до 1989 година. Всяка година 100% повече от предишната. Тези капиталовложения водят до огромни скокове на производството във всички сфери. Това са години на израстване с много бързи темпове. Години на индустриален растеж. Идва 90-та година и цифрите тръгват надолу. Цели отрасли са редуцирани до 10% от равнището си на производство. Някои дори не оцеляват промените и са тотално унищожени. В най-добрия случай, онези сфери на материалното производство, които имат късмет, са запазили равнището си от преди промените. Това се забелязва единствено при производството на електро- и топлоенергия. В предишното издание на Капиталът ви показах статистиката, според която равнището на производство на електроенергия е растяло шеметно от 1948 до 1989 година. Но след това, след демократичните промени, то замръзва. Така че днес нивата на електропроизводство са същите като тези през 1989 година. Това е като ония зловещ обичай от миналото на Китайската империя, в който обуват малките принцеси в дървени обувки, за да не им расте стъпалото. Това се е правило не от някакъв садизъм, а заради представите им за естетика. У нас, по същия начин, някой е сложил таван на електропроизводството, за да не расте повече. И това не е направено от някакво чувство за естетика, а от чист садизъм. Някой е унищожил цели промишлени отрасли, защото е сметнал, че не ни е необходимо повече промишлено или технологично развитие. Ефектът от всичко това е, че днес сме се стопили с 2 милиона души. Днес ще продължа с тази статистика, като акцент този път ще бъде производството в леката и в хранително-вкусовата промишленост. Ще се фокусирам върху производството на памучни и вълнени плътове, тютюн, вино и винени изделия и месо, яйца и мляко. Защо избрах точно тези? Защото това са основни потребителски стоки, които ние използваме пряко в ежедневието си. Преди промените, всяка една от тези стоки е произвеждана у нас в равнища, които далеч надхвърлят днешните.
Какво от това ще попита някой? Нали живеем в условия на свободен пазар? Може да си внесем тези стоки, ако не ги произвеждаме. Така е. Само че когато не произвеждаме достатъчно, това води първо до недостиг. И второ до зависимост. А когато сме зависими, сме готови да платим повече. Особено когато става въпрос за стоки от първа необходимост. И така, да проверим дали това е така. Да видим какво сочат цифрите при храните от животински произход. Месото, например, основна храна. Месото е жизнено важно за здравето, заради белтъците, които се съдържат в него. Липсата на месо може да доведе до неприятни последици за човешкия организъм, защото нито един друг хранителен продукт не може да компенсира липсата на белтъци, която настъпва, когато организмът е лишен от истинско месо. През 1989 година у нас са произведени 828 000 тона месо, а през 2016 година 346 980 тона. За 30 години след промените произвеждаме по-малко от 50% от месото, което сме произвеждали през 1989 година. Гледайте сега. През 1989 година у нас са произведени 828 000 тона месо. В това число 128 000 тона месо от едър рогат добитък. 92 000 тона от древен рогат добитък. 415 000 тона месо от свине и 191 000 тона пилешко месо. Общо за 1989 година у нас са произведени 828 000 тона месо. Какво сочат цифрите днес? През 2016 година, според статистика на Националния статистически институт, у нас е произведено месо от животни от рода на едрия рогат добитък, прясно или охладено, 8414,5 тона. Към това число трябва да прибавим още 201 тона замразено месо от едър рогат добитък и 589,5 тона силно усолено, пушено или в саламура месо от едър рогат добитък. Общо 9205 тона месо от едър рогат добитък. През 1989 у нас са произведени 128 000 тона месо от едър рогат добитък, а през 2016 едва 9205 тона. 13 пъти по-малко. Производство на свинско месо през 2016 година. Прясно или охладено 143 455 тона. Свинско замразено 7890 тона. Месо от свине, осолено или в саламура, сушено или пушено 12573,5 тона. Общо това прави почти 164 000 тона произведено свинско месо през 2016 година. 30 години по-рано, през 1989 година, у нас е произведено свинско месо в обем от 415 000 тона. Два пъти и половина повече. Месо от древен рогат добитък, овце и кози. През 1989 са произведени 92 000 тона. През 2016 произведеното прясно или охладено овче месо е едва 1646 тона. Прясно или охладено козе месо не е произвеждано въобще през 2016 година. Не е произвеждано и замразено козе месо, както и замразено овче месо. Общо произведеното овче и козе месо, т.е. месо от древен рогат добитък през 2016 година е 1646,4 тона. 30 години по-рано, през 1989 година, у нас са произведени 92 000 тона овче и козе месо, или 90 пъти повече. Чудно ми е с какво компенсираме днес този чудовищен недостиг. Вероятно с рукола. Производството на говеждо, свинско, овче и козе месо е отчаиващо по-малко днес, отколкото през 1989 година. Сигурно сме наблегнали на птичето месо. Да видим какво сочи статистиката през 1989 година и 2016.
През 1989 година у нас са произведени 191 000 тона птиче месо. През 2016 година имаме произведени 113 000 тона прясно или охладено птиче месо, 51 500 тона замразено месо от домашни птици и 7629 тона субпродукти, годни за консумация от домашни птици. Не знам доколко тези субпродукти могат да се броят за месо, но все пак ще ги калкулираме и тях. И така, общо 172 129 тона месо от домашни птици са произведени през 2016 година, което е отново по-малко от произведените 191 000 тона през 1989 година, но пък е най-близо до тях. Ако трябва да обобщим тези данни, може да заключим, че у нас днес се произвежда много по-малко месо, отколкото през 1989 година, като единствено производството на месо от домашни птици днес почти се изравнява с показателите за 1989 година. Иначе произведеното свинско месо днес е 2,5 пъти по-малко, произведеното днес говеждо месо е 128 пъти по-малко, овчето месо е 90 пъти по-малко. А козето не фигурира в статистиката, което означава, че това производство е много далеч от промишлената статистика. Производството на месо от домашни птици през 2016 година е 172 129 тона, което означава, че се доближава малко, но не може да достигне показателите от 1989 година. Общата сметка сочи 346 980,4 тона произведено месо в България през 2016 година срещу 828 000 тона през 1989 година. 30 години след началото на демократичните промени произвеждаме месо на половина на това, което сме произвеждали през 1989 година. Производството на продукти от животновътството е необходимо с цел осигуряване на населението на една страна с хранителни продукти, богати на белтъци. Белтъците са основни хранителни вещества, недостигът на които води до неприятни изменения в човешкия организъм и води до влошаване на неговото здраве. Месото е изключително богато на белтъци. Оказва се, че през 1989 сме произвеждали 2 пъти повече, че и отгоре месо. Друга храна, която съдържа белтъчини, която е базова за човешкия организъм, е млякото. През 1989 година у нас са произведени 2 милиарда 427 милиона литра мляко. Краве и овче основно. По данни на Министерство на земеделието за периода 1 ноември 2016 30 октомври 2017 година у нас са произведени 1 милиард, малко над 1 милиард литра мляко. Или 2,5 пъти по-малко мляко произвеждаме днес, отколкото през 1989 година. За качеството на млякото днес и на онова през 1989 година, мисля, че е излишно да говорим. Оказва се, че друга основна храна, богата на белтъчини, млякото, днес се произвежда в много по-малки количества, отколкото през 1989 година. Да направим и сравнение с производството на яйца. През 1989 година у нас са произведени 2 млрд 731 милиона броя яйца. През 2017 година, според статистика на Министерство на земеделието, произведените яйца са 1 млрд 326 милиона броя. Иначе казано, производството на яйца 30 години след демократичните промени е спаднало наполовина. Друг отрасъл, друго производство, тютюневите изделия. Това е един от най-силните отрасли в хранително-вкусовата промишленост преди 1989 година. Според статистиката тогава, за 1989 година са произведени 86 000 тона тютюневи изделия,
като 85-та година производството е било 94 000 тона. Според сравнителната таблица в сравнение с производството на тютюневи изделия в останалите европейски страни, тогава България е на водещо място. 10 069 цигари на глава от населението са се падали през 1987 година. Всички останали европейски страни, както виждате, не могат да прехвърлят числото 3000, а България надхвърля 10 000. Затова безпрецедентно производство на тютюни и тютюневи изделия, което бе съсипано след демократичните промени, в предаването Капиталът са излъчвани серия от репортажи през 2014 и 2015 година. Какви са показателите на производството на тютюни и тютюневи изделия за 2016 година според статистиката на Националния статистически институт? Цигари, порети и пури от тютюн или от заместители на тютюна за 2016 година няма данни, т.е. не са произвеждани. Тютюн, обработен частично или изцяло очистен от твърдите жилки, е произведен през 2016 година в количества 5 тона, 5000 тона и 66. Малко над 5 тона. Други тютюневи изделия и заместители, обработени, хомогенизирани или възстановени тютюни, тютюневи екстракти и сокове, близо 18 000 тона. Общо 23 000 тона тютюн и тютюневи изделия са произведени през 2016 година. И това е едва една четвърт от производството през 1985 година, когато то е 94 000 тона. Вина и винени изделия. През 1989 година са произведени 231 милиона литра трапезни вина. Като това съвсем не е най-високия показател. През 1985 година са произведени 304 милиона литра. А през 1980 325 милиона литра. През 2016 година, според статистика на Националния статистически институт, са произведени 162 милиона 127 882 литра вина от прясно грозде. През 1980 година сме произвели два пъти повече вино и винени изделия, отколкото днес, като страна членка на Европейския съюз. Уважаеми зрители, вие гледате предаването Капиталът. Проследяваме статистиката на основни продукти на леката и хранително-вкусовата промишленост днес и през 1989 година. Разглеждаме производството на месо, мляко и яйца, тютюн, вино и винени продукти. Сега ще видим какво показват цифрите при производството на памучни и вълнени плътове. Производство на памучни плътове. През 1948 година са произведени 58 милиона метра, а през 1989 година 357 милиона метра. 5-6 пъти увеличение на производство за 40 години. Много или малко е това. Да направим сега сравнение с производство на другите европейски страни. Производство на изделия на леката и хранително-вкусовата промишленост на човек от населението по страни. В тази таблица, която виждате, има информация какво количество памучни плътове се падат на глава от населението в европейските страни. За 1988 година у нас на глава от населението се падат по 9,5 кг памучни прещи. В Австрия са произведени 4 пъти по-малко памучни прещи – 2,2 кг. В Белгия за същата 1988 година са произведени 4 кг и 600 памучни прежди на глава от населението. В ГДР, витрината на целия източен блок, са произведени по-малко памучни прежди, отколкото в България. 9 кг и 100 грама. Италия 4,6 кг. Полша 5,4 кг. Производството на памучни прежди в Румъния се доближава до нашето. 8 кг и 100 грама. В Унгария 6,4 кг. Федерална република Германия 3,2 кг.
Франция 3,4. Чехословакия се изравнява почти с нас, произведени 9 кг и 400 грама памучни прежди на глава от населението през 1988 година. И Югославия с 5 кг и 700 грама. Единствено Гърция от всички европейски страни е произвела повече памучни плодове през 1988 година, като там се падат по 14 кг и 300 грама памучни плодове на глава от населението. Производството на вълнени плодове също нараства. От 5 милиона през 1948 година на 37 милиона метра през 1989 година. Да направим отново сравнението с производството в останалите европейски страни. Производството на вълнени прежди на глава от населението в България е 4 кг и 300 грама за 1988 година, като от всички останали европейски страни само Белгия, Гедере и Италия имат по-високи показатели от нашите. Това означава, че България се нарежда на четвърто място по производство на вълнени прежди в Европа през 1988 година. Какво е положението днес? Представям ви сега статистиката на Националния статистически институт за 2016 година, в която не откривам данни за производство на памучни плодове, но има затъкани от памук и за 2016 година у нас са произведени 9,5 милиона квадратни метра памучни тъкани. Да сравним сега показателите от 1989 година с тези от 2016. През 1989 година у нас са произведени 357 милиона метра памучни плодове, а през 2016 година 9,5 милиона квадратни метра. Разликата е огромна. Освен това, в статистиката от преди 3 години откривам и производство на прежди от памук 3 милиона 404 хиляди килограма, което прави около 2 кг производство на памучни плодове на глава от населението или почти 4 пъти по-малко, отколкото е било през 1988 година. По отношение на вълнените плодове, ако през 1988 година у нас са произведени 37 милиона метра вълнени плодове, то през 2016 година, извинявайте, у нас няма производство на вълнени плодове. Има произведена вълна, финни или груби животински косми, подготвени за предене, малко над 3 милиона килограма или 3 хиляди тона. Малко по-надолу в статистиката за 2016 година виждаме да фигурира изделието прежди от вълна, от финни или груби животински косми, но без данни за количеството. Има обаче данни за производство на тъкани от штрайхгарна и камгарна вълна. 1,618 милиона квадратни метра, което отново е нищо в сравнение с 37 милиона метра, произведени през 1988 година. Уважаеми зрители, вие гледате предаването Капиталът. В това издание правим сравнение при производството в леката и в хранително-вкусовата промишленост днес и през 1989 година. Сравнихме производството на памучни и вълнени плодове, на тютюни и винени изделия и на месо, мляко и яйца. При всички продукти производството през 1989 година е било повече, отколкото е сега. Ако намалението на производство на плодове, тютюни и вино не оказва пряко влияние върху нас, защото винаги може да бъде компенсирано с внос, то по-ниските равнища в производството на хранителните продукти – месо, мляко и яйца – крие опасност да не получаваме достатъчно хранителни вещества от първа необходимост. Разбира се, ако тези продукти не се произвеждат в количества, които са достатъчни за захранване на вътрешния пазар, ние може и да ги внасяме. Но това са продукти, които е най-добре да се консумират пресни. Когато са вносни, гаранциите, че те са пресни, са нищожни. В повечето случаи, вносните хранителни продукти не са пресни, а замразени, консервирани, сушени, пушени и така нататък. Тоест, такива, на които хранителните качества са вече много занижени.
Всичко това оказва влияние върху нашето здраве. Така завърша Капитала този път. Ще продължим с темата и по-нататък. Довиждане!